Esther, she's listening. И така, здравейте на всички. Много мраза така да съм скрит зад хората, защото един лектор трябва да преподава. Тя чува ли се? Аз нямам нужда от микрофон. Един лектор трябва да преподава и това с четенето на лекции от лище трябва да се забрани със закон. Обаче все още има такъв термин. Та, иска да ви разкажа няколко неща, че всъщност двете думи за мен. Аз бях по състезанието по програмиране, бях от силните, но не от най-силните, защото в момента имаме и човек, който е втори в света. Аз съм силен, стой, не знам с кое съм място, хори взех медали и т.н. Но живява в едни времена, в които тази индустрия беше много слабичка. Тогава се спомням как ръководителите на отбори и журито даваха едни задачи и след това никой не си даваше решение. За щастие вече това проблем отдавна е изкоренен и го нямам. Аз сега създавах едно списание информат по програмиране, където тайничко хоре и гледах кой е първи в класирането, взимах му задачките и ги публикувах. И на следващата година всъщност се реши този въпрос напълно, защото просто нямаше как да се пазваш задачите, за да ги дадеш пак на някоя друга олимпиада. Това нямаше интернет, такива времена. След това влязох в образованието и намерих истинския си талант. Да обучавам хората, да ги вдъхновявам, да ги запалвам, да се занимават с програмиране, с технологии и с всичко останало, да развият себе си, потенциала си и така нататък. Писахме книги, учебници, сайтове, фирми за обучение, може да се чува някой от тях, къде е нещо по-известните. При това имах още 2-3 фирми за обучение и обзорът на мен призванието си да давам качествено образование, професия и работа на хиляди млади хора в много инициативи. За разлика от много от вас, аз не избрах да отида в чужбина, канех на много пъти, отказах и на Microsoft отказах, и на Google отказах, и на кой ли не. На Stanford не съм отказал, защото не съм канал, просто не си подавал документите там. Просто нямах идеята да ходя в чужбина и много се радвам, че останах тук, за да се случи нещо хубаво за България. И това е за мен най-големото ми постижение в живота – софтуерния университет. Всъщност, защо се стигна до софтуерния университет? Ами защото през всички тия години, ходене по олимпиади, решаване задачи и така нататък, аз разбрах, че силата на образованието не е в това, което се случва в училище, а в това, което се случва допълнително извън училище. Тоест, олимпиадите, кръжоците и всички тия алтернативни форми на образование. Те са силата. И аз много се радвам, че тук сме събрани точно хора, които са открили същото, защото айде не са лъжен. Кой от вас е подготвил в част по физика за олимпиадата по физика или в част по информатика? Браво, ево, дано има повече случаи като теб. Дано. Е, това трябва да се зададе за пример наистина. Да, има едно училище Казанлък, където има образование по физика на световно ниво, но това е по-скоро изключение. Да, и те там са пак за училище всъщност. И това, което разбрах, че хората трябва да се подготвят за реалността. Например, гледах сега PISA. Не знам колко от вас са вниквали в детайлите. Какво означава това функционална неграмотност? Какво означава това математическа некомпетентност, както ме изкарат? Всъщност това не е вярно. Ние сме адски добри в математика, физика и т.н. Но просто тая математика, която учим в учебниците, не е тая, която PISA очаква от нас. И тук аз задавам въпроса. Пенеста PISA ли е смотан, че изпитва хората на неща, които не се учат в училище, или училището е смотано, че не учи хората на неща, които се изпитват в PISA? Защото има тотално разминаване. Аз мога да кажа, че никога в моя учебник по, да кажем, математика, не е решавана задача подобна на тези от PISA. Аз ги разгледах. Няма такова нещо. Значи някой от двамата бърка, почти съм сигурен кой. Това искам да ви кажа на темата PISA. Така че крайно време е да се направи едно образование, което е ориентирано към практика. И всъщност ние това направихме с софтуерния университет, преобразихме едно цяло образование и показахме пътя. Да, даже и нас вече да няма, ние показахме пътя. И пътя е отвореност, всички учебни материали са при отворени, всеки може да ги вземе и да ги ползва. Пътя е масовост, това е един от пътищата, разбира се, не единствения. Това, че при нас един преподавател, който разбира се май само аз имам висше образование, с което много се гордея. Между другото е ми ученик 9-ти клас, който преподава софтуни и е доста добър, печелил много състезания като вас.
един преподавател преподава 300 души, между 200 и 300. И това е един модел. Не казвам, че единствено. Не казвам, че това да има един преподавател да работи с трима и да ги направи звезди. Е грешно. Просто показвам, че не е нужно да имаме 250 преподавателя и 200 студента, както един факултет, който няма да назова. Софийския университет. И така. Практика, практика, практика. Учене чрез правене. И всъщност всичко това, което ви сте постигнали като олимпийски шампиони, състезатели и така нататък е справене. Никой от вас не се научил на физика или на биология от четене. Нали? Основното е правене. Особено в точните науки решава два сборника, решава след това още 4, след това още 40 и почваш вече да се автоматизираме след за този тип задачи. Аз поне така бях и между другото, като ми даряха задача по програмиране, аз имах входните данни на ИЗУС и точно за 38 секунди почитах хода. Примерно, като ми се падне търсене в ширина, аз за 12 секунди въвеждам 8-те реда и след това го променя. Толкова се бяха автоматизирали, както шахматисти, които изгледат ситуацията и цък, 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 блиц. Но не съм аз добрия пример, защото не съм нито първи, нито втори света. Има по-добри от мен в програмирането. Аз може би съм пример за това как трябва да се прави образование. Малко съм еретик, малко съм, как кажа, хейтър на нормалната система. Малко ми казвам нещата с истинските им думи, това не им харесва. И сега дори посягам, по-кавички, на средното образование. В момента сме си подали за лиценз пред Моншо и нас не вярвам това, но пък на майтапа е така се спуснахме за иновативно училище документи за лиценз, да видим дали па няма пък случайно да наземат да ме одобрят и да видим как в тая скапана, извинявам се за израза, ще кажа, да на литература и история, да накараме хората да мислят. Защото това, което аз съм учил от училище, беше какво има предвид автора. Извинявайте, но това трябва да се изкорени категорично от всякъде. Кво е имал предвид автора? Деме, кво е имал предвид този бездарен литературен критик, който е написал някаква тъпотия под прекрасното произведение, което сме учили в училище. И така. Да, няма нужда да пляскат. Аз съм еретик и с това съм известен, че оставям хората на мястото им, но пък за сметка на това имаме 50 000 последователи и в момента оперираме 28 града на цяла България. Всъщност имаме по-голям ефект над образователната индустрия за програмисти, отколкото всички останали заети заедно. Разбира се, в определена сфера, нали? Практическите умения. Аз не се боря за наука, има се други организации, които там са много по-добри и така нататък. Ние не сме единствените. Не трябва всички да учат по нашия начин, защото ще напълним хората с практици, няма да има кой да прави наука. Обаче индустрията иска кадри. И всъщност ние за 8 семестъра, между 1 и 3 години, успяваме да прокараме хората през 20 курса, 20 изпита, т.е. 20 курса по около един месец, 20 изпита, 20 тимърка в екип правят задачи и виждат какво означава тогава, че да ти обеща и да не го направи. Не знам дали сте пробвали, но в училище тимърка нещо не беше на мода. Както и презентирането публично е така, както съм аз пред вас, не беше на мода и в нашето училище. И така, и всъщност караме хората в реалната среда, в която би трябвало да се развиват, работят така нататък. И след всичко това им даваме професия и работа. И това е в началото. След това успяваме да им дадем продължение на техните неща, на техните образование, защото аз вярвам, че човек първо трябва да започне да работи. Първо трябва да овладее практиката и тогава трябва да се занимават с наука и по-високи постижения. Защото като ти нашиват интегралите в първи курс и намразиш математиката, или не знам дали на някой ми се е случило, на мен ми се е случило с история, с физика и с много други предмети, които съм ги намразил, защото човек не мрази предмета, мрази учителя си. Айде, спреднайте се сега. Нали? Когато дойде един бездарник от гледна точка на преподаване, може и много умен от гледна точка на неговата си наука, той просто прецака хората. И всъщност интересът към наука за мен трябва да почне от практически проблем. Учим програмиране, добре, първо правим сайтчета, след това правим по-сложни неща и в един момент стигаме до задачата за машинен превод. Как се прави това? С на Google питам, а Google не работи. Какво прави? Ами тогава вече не трябва математика, трябва статистика, трябва модели, трябва машинно обучение, трябва data science. И това са вече курсовете за напредване в софтуера, които успяваме да развиваме, привличайки топ професионалисти от
предимно от чужбина хора, които са учили българи. Няма нужда да разказвам, проучим ами стандартните неща, които са нужни за една софтуерна фирма, като почнем от фундаменталс, как са коди, програмиране, алгоритми, структури от данни, обектно ориентирания подход, функционалния подход, така нататък. През технологиите, да, не можем с тях, те са лесни, някой ще каже тогава и обучавате за нечи. Ами истината е, че фирмите търсят за нечи, основно. И някои от тях търсят по-малко количество хора по-отгоре. За щастие, естественото разпределение. Няма чак толкова много звезди, които са на ниво международна олимпиада. Та за тях се намират добри позиции и не пренебрегваме, разбира се, soft skills, имаме си там кариерен център и така нататък. Готовите, че цялото ни учебни съдържание е безплатно, което означава, даже ние направихме фундация. Фундация, която държи правата на всички учебни материали, със идеята, че нас дори да накупи някой, това остава безплатно. Както WordPress, ако знаете. WordPress платформата е това фундация, а фирмата, която я движи и плаща заплата на тия хора, е в отделна фирма, която е вече търговско дружество. И при нас структурата е такава, защото аз искам да дам това знание по съвременен готин начин на целия свят. Ние сме направили, например, добър курс по база данни, практически, в който се пишат заявки, се пишат втор процедури и се обработват данни, а не се учи реакционална алгебра. Или поне по-скоро се споменава, по-скоро се учи, което е интересно. И този курс може да попадне във всички университети. Не е нужно един университет да се направи курс и другия да се направи курс и третия да се направи курс и да направи слайдове стил, не знам дали сте виждали страничка от учебник, върху която има материал за 46 слайда. Нали? Но за този вид бездарство няма да говорим, защото не е интересно. Така, започнахме 2014-та, до момента 35 000 кандидата. Много е готино, че почти на всеки 5 минути има нов кандидат. Нали? Сега го наблюдавам даже и наживо. Около 15 000 на година, като растат, но истината е, че свършваме хората в България. Хората, които имат потенциал и въобще да се занимават с технически технологии, са там някъде. От 60 000 до 70 000, ще не знам, не знаете там някъде статистиката. Една огромна част отиват за чужбина, нещо, което страшно много боли и за което търся начин и върху това да въздействаме, но по-сложно е. Една част са, да кажем, тези, които ги заклеймяват като функционални и грамотни, да не кажа ромяни, хора, които са, нали, по-нишия, няма наука и технологии и обучение. И какво остава? Стават 7-8 000 души, които могат да учат програмиране, които се разпределят върху всички университети, и академии и такива места. И оттам нататък има още толкова от индустрията, които сменят професията. Някой, който се осъзнава, че архитект не е неговата професия и не се връща към програмиране, с което се е занимавал като малък или е бил геймър. И се е размислил, това около 1700 студента, гледат, нали, имаме в момента, общо взето едно значимо нещо. За съжаление не успяваме да постигнем моята мечта все още, България, Силицията долина на Европа, защото това не става с 1000 на година. Или по-скоро, ако става с 1000 души на година, те трябва да се 1000 души златен медал на Олимпиадите. Нали? Това може да стане. Истината е, че ние не произвеждаме чак златни медалисти, защото хората са златен медал някакъв нужда от нас. Те после научат и сами. Някой от вас да го учат да програмира. Аз лично съм научил предимно сам. Сега имаше някакви кръжоци, нали? Имаше неща, които са ми помогнали да отричам, но предимно беше копана вкъщи и това не е грешно. В момента имате толкова платформи, курсера и т.н., които може човек да хвани и се самонаучи, което не изключва пък организираното обучение, което трябва да се разраства. Това, което успяваме да правим, е наистина незначимо. 1000 души на година, да, хубави, добри, готини професионалисти. Това е на изхода, между другото, вижте 15 000 на хора, 1000 на изхода. Тъжно ми е. Търся начин да го оправя, да не мога да се смъртна критерия, защото това означава да пълним с духов фирмите, което те са нещо на пълнят с духов. В смисъл няма нужда да акселерираме този процес, защото, нали, като има 20 работни места за един кадърен програмист, еми и нека дърнете и тя ще ги вземат. Няма как. Това е положението. Показахме нещо много хубаво. Как наистина се работи с индустрията. Защото в момента 120 фирми не просто са дошли да се координират с нас, а са подписали писмен договор и са платили пари, за да се появят в софтуни. Ето това е пример
как всъщност може да се прави. Защото ако в държавните институции, университети е забранено едва ли да дойде една фирма и да води курс, защото той не бил доктор, там техния инженер, нали, няма PhD, няма не знам си какъв ценз. Заради това, че ако държавното училище е забранено аз да преподавам, който нали, все пак не всичко съм направил в този живот, и дори и по държавната система, която не е уважава, имам докторска степен, е забранено да влязат на училище и да водят курс. Забележете, не знам какво трябва да имам. Трябва да имам педагогическа способност от този университет, където ние хора слагат 60 изречения в един слайд. Или преподават на хартия. И ще ме извинявате, но нещо има сбъркано. Да се върнем. Всъщност, готвеното е, че ние променяме екосистемата, действително. Защото работим в големи мащаби, запаваме много хора и много хора почват да викат, ама не може да направим като собствени. Аз съм казвам, ама направо вземете целият курс, препишете го. Това не просто е разрешено, то се стимулира да го направите. Да, изменете си го, направете си го. Отново казвам, че не трябва всички да са като нас. Нали? Има хора, които трябва да занимават с наука, но не от държавния университет. Някой да го оценяват на темата, колко е добър в науката и да го карат да преподават. Това са различни неща. Защо ни смесват? Това е грешно. Първо, второ, защо държавата трябва да прави нелоялна конкуренция на хората, които ни се направят образование? Защото дойде един студент в София, той казва, аз платя технически, ще платя една символична такса 200-300 лева, ще ми дадат общежитие почти без пари, ще ми дадат карта за транспорта почти без пари и заплата и ще ям на студентския стол и ще изкарвам метка с 300 лева и 400. Ти ми предлагаш да ти платят такса, която между другото е по-ниска от Софийския университет, може да проверите нашата такса, защото работим в големи групи, сме оптимизирали процеса. Трябва да плати квартира и всички тези неща да са му платени. Вижте, и всъщност най-колкото нещо е държавата може да направи, а за да подпомогне висшето образование, е да му спре на пълно финансиране. Пак ви казвам, че съм края, сигурно истината е някъде по средата, но това ще подобри значително качеството. Защото тия държавни институти, където има читави хора, които им се работят, те ще намерят начин да работят по проекти и наистина да вършат нещо, за което получават доходи. Те, които не могат да го направят, да си ходят. Те, които са неефективни, трябва да се закрият, защото има малки населени места, където просто няма нужда от университет. Пак. Ние защо нямаме триетажна сграда в Търговище? Защото там няма студенти. Защо държавата плаща за такива неща? Това е грешно. Има пазарен принцип. Да, държавата може да каже, например, ето ти ваучер, искаш да учиш, ето ти ваучер, избери си с кой университет, ще го похарчиш. Например. Не е златния патрон, знам. Има проблеми и тази система, българите се търкат, ще намерят начин да източват. Така че, ако няма пари, няма да източват обаче. Знам, че няма да се случи. И ако мен да направят министър на образование, това да направиш на детска камера. Защото много хора ще останат без работа. Но това е някакъв правилен начин. Давайте стипендии на добрите, подпомагайте ги. Окей, подпомагайте разни сектори, които ще загинат, защото няма кой да учи, не знам, за полицайите много. Ако държавата не го финансира, нали? Т.е. да не ще кандидат учи. Като за полицай след това, не знаете, че няма и кандидат в момента. Примерно, не кам, че обидна професия, кам, че има професии, които има нужда държавата да подкрепя. Нали? Няма обидни професии. И до това, че хубава професия и всяко нещо, но те трябва да се правят истински. И трябва хората истински да обичат работата, за която са пратени, а в момента се получава, аз отивам там, защото има заплатка и не е сигурно. И човека се бори с зъби и ногти да стои там, а той не е за там. И много се радвам с този проект. В 28 града вече безплатно може да се учи програмиране. Шайте какво много това ви имаше през социализма. Да, но изчезнаха. Аз лично там така съм тръгнал. Имаше кръжоци по програмиране, пионерска дълна, Велико Търно. Аз там съм видял за първи път какво е трилен ход. И сега има кръжоци по програмиране. И не пречи да има, те подготвят хората, които са с състезателен дух и така нататък. Аз съм да подготвя обаче по-широк кръг хора, не 300 души, защото сумата от всички хора по кръжоците са между 300 и 500 в България.
Аз говоря за 10, 15, 20, 30 хиляди души, които да се докоснат до програмирането и да видят дали е за тях, след това да се изберат дали ще се занимават с това или не. Защото ако сте в един малък град, като Раковски, примерно, където имаме курс или в Гоце Делчев, какъв ти е шанс да тръгнеш да се занимаваш? Ако си много запален, ти ще намериш ресурс. Ти нямаш нужда от нас изобщо. Ти нямаш нужда от каквото и да е образование, сам ще правиш. А останалите, какво правим с масата хора? Така че за мен е това една национална кауза, която успяваме да направим. Искаме се да станем от 60 града, обаче няма кой да преподава. Говорим за присъствени обучения, онлайн отдавна ги имаме. Готвен куча по 4000 души, откакто започнахме вече се записате и ще пробват програмирането по директно практически начин. Няма да им обясняваме кой измислил думата алгоритъм. Ще им ги накараме още в първите 20 минути в клас да напишат код и да го стартират. От практиката към теорията. Това е една много важна концепция, на която трябва да се научим и която правят и в Австрия, в Германия и така нататък. И там не всички университети и училища са научно ориентирани, там е приложно ориентирани и това е това, което ни липсва. Да, някой трябва да се занимава с наука, така е, но това са 1-5%. Останалите трябва да бачат. А как ще научат да бачат, ако не го правят? Еми, успех на всички и вярвам, че го е само.